だんだん慣れてきました。あと4年とか5年とかの時間を早く見てしまいます。Както вече трябва да се връщаш обратно. С първи пръст. Разбира се. Страх е, че ще спре звука и си така се залегна. Отгоре, маркато с. Ако ще свиш по този начин, не ги слагай по-рано. Там, пам, пам, спокойно движение на ръката, леко китково. Thank you.
време. Изпълнението на тези двете да не е толкова в темпо, колкото и първият път. Да направиш нещо по-различно. Айде. Не са да се придаде изразителност, но не са реално някакви големи неща, които трябва да станат. По-късно, дишай, там има, свършва едно легато и започва друго. Много ги свързва си диеза с ми. Се учи и седиш легато от пръсти. Новия педал.
по-късно да се чуе. Иначе ако много се залепиш за предния такт, не е ясна апортатурата там, фолшлага. Thank you.
Първото, окей, това с това бързаш малко. Получава се ти-ра-ра-ра-ри. Спокойно. Като изслиш първото, не бързи с второто. Хайде. Да, ако изключен жест. Добре, достатъчно.